важно, защото се не мръзне. Ами, Вярно бе? не мръзне само се назад. Не, и се... Значи боднеш ли го некъде... Да бе, там е. Ема да, ама не обхваща. У нас е 2-3 останали корен. Дъщерята беше насадила 5. В Портокалово цъфти. Погледни, що е? Да. Нали? Нали Портокалово цъфти? Да. Да, да, а сега съм различно... Цялата градина на моята комшийка вика, колкото повече го скубе, толкова повече. Да. Не знам, у нас не се да, размножи. да. Самата почва е камениста при нас. Каменняка. Явно някъде, но насади 5-6 корена, нищо. Погледни, що е? Това е калифорнийски мак. Сега се Колко сетих. се радвах на него. Много е хубаво. Аз сега съм купила различни Я виждам какво е. И ако хвана, ще ти Ели, дам. колко лева са? 80 стенки има. 180. Семе. Много е. Аз не съм знаела. От сортови семена отиваш, казваш тия калифорнийски мак, те ти дават. Ми да. Ели, хайде ходим. Да, аз съм ходила такова. Свършвайте. Да, Ли. Да. Оставам Айде, идвате ли? Да не. Айде. Давай да ходим нагоре. Ще влизаш ли тук? Къде? Или тук ще пали свеж? Тук има Какво на е там? изхода. Добре. Нали щеш да гледаме къде е гроба, нали? Ето го, това не е ли? Къде? Е това. Богородица, света Мина Богородица. Не, пише Златка на нея. Едно имаше някъде, къде минах покрай него. Беше един голям е такъв. Е там някъде беше. Покрай него. Е оттам като минахме Това го е видях. Свети Мъченик Мина. Това е Мина. Да. Ела да видим къде е. Там някъде го гледахме, мина. Покрай него минахме, нали не сам къде идвахме, минахме. Да излезат от некъде, забравило е да влезе. Виж какви цветя има хубави. Какъв жълт има Има. и хубав цвят е това. Жълт. Христо, ти що не си вземеш турбата, ама мъчиш мене? Коя турба, бе? Какво има? Ето тая. Какво има на нея? Има много работи, тук трябва да се носи. После там, като отидем на колата, ще ги разфрашквам. Това да видим къде беше паметника. Некъде минахме, покрай него е там. Не знам аз. Тя беше така пред това. Е там, е там. Сега къде са ги оставили гроба, не знам. О, да, сега ще ми дадат и ще ми връчат и автомат. Да бе, и аз го гледам за пръв път. И аз гледам, виж какво е хубаво. Страхотно. Помни го, некъде казвам ти. Ето и там, това е много хубаво. Дръж бе. Бе, махни го този автомат, бе. Ще го щупа. Дай го на мен. На ти го. Без това ще носи, дай ми го чудо. Ето ти го. Подарявам ти го. Ще го дам. Направо ти го подарявам. Аз ще пробера пак. Идеално. Браво на вас. Браво. Валяло е, ма не днес. Може, може. Е толкова нахално. Като... Да, и къде. Да бе, гледай какво е. Пълно е фрашкано здравец. Пълно, пълно.
Красиво е, хубаво. Пише идеално. Елено, това оставаме тук, отиваме надолу да търсим къде се намира гроба. Ице, не знам обаче. Ето от тук ще минем, имаме време. 12 без 20. До 2. От 2 без 25. Така че... Ще се върнем ли? Спирката вече. Айде да отидем Не знам. Къде искаш да до гроба. не знам къде. Е, тук е там някъде надолу, айде отиваме. Ицо, Би имам време за 20 минути, не ме стигнеш къде е, тук среща, бе. Ицо, няма да ти чакаме. Бе, той още не е дошъл, бе. Айде, айде. А баре, къде е? Това ще отидем, само ще оставим това и... Добре, ама по-бързо. Айде. Хайде бързо. Добре, отиваме. Тогава бързо. Добре, да днес какво ми върви? Само да лаза. Аре, давай, няма време, тръгвай. Добре, мани. Време. Давай. Давай да намериме гроба. Дай чадъра да те не е турмаз. Аз се подпирам. Добре. Айде. Ще го вземем после на връщане. Никой няма да го вземе. Елено, пази го това. Ей това. Стойте тук, само секунд. Аз толкова обичам да нося. Не мраза, не мога, не обичам. Това е, какво да направиш? Теглиш му една майна там да се оправя, на кой турбат не е мое. Да се оправя. Трябва да си до мен. Добре бе, Ми бе. няма се загубиме. Ако се загубиме, ще ти пишеме. Аз имам телефон, сега ще падне батерията на телефона и другия път забрави. Некъде тук минахме покрай това и видяхме гроба. Е, там майче до това беше, преди да влеземе вътре. Некъде го гледах. Не го видях и не знам къде. Ето това е, ето го кръста. Не е ли това? Какво пише на него? Елена ли? Златка. Златка, Златка. Гуменката. Де да знам. Ава Златка беше тя. Може това да е, не знам. Де да знам. Ще питаме някой от отеца ли тук да каже. Чакай да питам някой. Той ще ми каже.